Здравейте. Здравейте. Окей, okay, здравейте, аз съм Владимир Станко. Вие сте с канал 4, а с нас е Данил Чалович. Здравей. Здравей. И днес ще разберем какво е да си доброволец. Е, Данил, разкажи ни за твоята доброволческа кариера. Как започна? Как започна? Ох, започна Коя година? изненадващо. окей. Okay. Да, изненадващо, неочаквано, но хубаво. Това мога да кажа със сигурност. A, a ми, а, ами аз всъщност имам две етапи на доброволчество. Разкажи. Да, два пъти бях доброволец. Един, кратко, един път краткосрочно, един път дългосрочно. Така че опити са различни и самото начало е доста различно. Но така, отговор на твоят въпрос, да, е 2016 есента, мисля, че беше някъде септември месец. Какво те накара? Как, как в смисъл, намери някакъв флайер, намери реклама в интернет или просто беше отчаян от в живота? В смисъл, кокое? Hmm. Всичко. <laughs> Всичко <laughs> това доста <laughs> <Se> Се случи <laughs> да се събра и накрая се появи доброволчество. Uh, така, шега на страна, uh, след университета, нали, mm -hmm. който приключих и завърших в Сърбия, в Ниш, okay. uh, исках да си продължа, нали, личното си развитие и да направя нещо по-различно. Uh, и да не съм пасивен, докато нали, намеря някаква работа. Спачаво или uh, Психология. Окей. Okay. Да. Uh, работа с хора, нали? Mm. И исках тази посока да намеря нещо интересно. Uh, разбира се, навсякъде нали, пращах различни сивита. Нищо не стана с работа. И с благодарение на сестра ми uh, започнах също да се ориентирам и към различни проекти. Uh, в ли, Европа. Okay. Не знам колко апликации препратих на всякъде. Различни държави към различни проекти, които пак са обаче свързани с работа с хора. Mm -hmm. И нещо, което ми се струваше така доста интересно. А, и една апликация отиде и към България. Е, така случайно. Еми, да. <laughs> <laughs> една посока беше и България а към Фондация 42. Да се помни. Да, да се помни, защото <laughs> наистина това ми промени живота. И за щастието, както те така... всъщност това, което беше написано там като покана, ми звучеше доста интересно и аз очевидно бях интересен за тях. А и нещата се получиха. Супер. Така че това беше някаква история за началото. А какъв беше проекта? За, как... Ти знаеш всъщност за какво кандидатстваш или просто на апликация и се надяваш? Коя година ти казах? Това беше преди години. Да, окей. Добре. нали знаеш, когато пращаш си вита на 20 компании и те се обаждат, ти не знаеш за какво то си кандидатство. Не, аз този път знаех, защото наистина търси нещата, свързани с социални дейности. И работата с хора. И с организация, mm -hmm. организиране на различни неща. Така че да, това си, това, това си припомних. И когато получих нали обратно, сега не помня дали беше първо обаждане, или мейл по обаждане, няма значение. Точно знаех за какво става договора. Колко време продължи? Така, това продължи 3 месеца първо. Mm -hmm. Мисля, че. <сък> към 3 месеца. С... да, Към 3 месеца. А, защото беше краткосрочен, нали, ИВС. ИВС? Да. А, ИВС. Превод? Аха, добре. European I... Voluntary Service. Всъщност, okay. европейска, да, да, европейска доброволческа служба. служба? Да, служба. Това те е те си обичат съхващанията ти, да. <laughs> <тиклата>. <laughs> <laughs> добре, и Да, ИВС, Част от uh, Erasmus Програма. Mm -hmm. И всъщност, това беше единствено нещо, което... Където аз мога да кандидасу, нали, от чужбина. Но проект, всъщност възможностите бяха повече за хора, които са от Европейския съюз, а не от държави, които са извън Европейския съюз. Но това не беше нещо, което на мен ще ме накара да се откажа. Не, защото смятам, че всеки може да се представи себе си, да продаде себе си най-добре, ако иска да го направи. И също по този начин аз препращах нещата на. Различни, към различни адреси, и накрая се получи, ето, намери се един проект, който може да нали, вземе и хора, които са извън европейски съюз, mm -hmm. а и се получиха нещата. А то трудно ли е трети раз паспорт, предполагам? Ви трябва ли ти? Или да, тази част беше доста интересна и okay. трудна, да, защото нали, не само да те организация прие да си доброволец при тях, но става една част Тряf документи, точно така, където нали, не става само с uh, налична карта. <laughs> no. Дори паспорт не е проблем, но нали, имаш един определен срок и дни, da. през които можеш да си в другата държава, в Европейски съюз, след това трябва да излезнеш, а, uh, докато си в държава. Нали. Трябва да подпишеш там някакви допълнителни документи, да. да се знае кой си, къде си, какво За правиш. Какво да, точно така. Но успяхме, разбира се. Mm -hmm. Правихме всичко това нещо и аз влязох в рамките, <laughs> които имах и мисля, че използвах това време доста качествено. Какво правиш тези три месеца? В смисъл, с кого работи? С какво работиш? Така. Първо нещо, което ми беше доста интересно, е, че не бях, не бях участници само от една или две държави, ама участници от пет държави. На 10 души. А и, нали, това ми показа, че има една възможност да се запознам с хора от цялата Европа, а, с, нали, различни мнения, погледи към света, към живота, различен опит, различни езици. И това, нещо, това беше нещо доста интересно лично за мен, защото смятах, че ще ми бъде полезно. Нали, да си да се развия и да науча нещо ново и да... Така, да не остана един... Знаеш, други хора тук, това е важно. Да не стана един конска паци, <сък> както ви обичате тук да казвате. <сък> Ама така, малко... Имате да ли да си... съска, така... Е, да, то почти е също, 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 също а, да. Да. Okay, okay. <сък> и това беше <сък> първо нещо интересно, което така ми направи yeah. щастлив доста. Яко. Yeah. Yeah. просто ми беше интересно. А, с какво се занимава? Смисъл, от тези 3 месеца тук работи mm -hmm. с тези, пет човек, тези хора от 5 държави, ама какво правите? Така, проект беше свързан с организиране на събитията okay. а, за чужденци, които живеят и работят в България. Mm -hmm. Всъщност тогава yes, това беше първоначална идея, но свързана пак с доброволчеството, нали? Да. И накрая фокуса стана към другите доброволци, които всъщност живеят oh. и работят в България. А, за да си разказват, нали, собствените истории, опити, преживявания тук, какво правят, по какъв начин и така нататък. Лайв ивенти такива. Точно да. така. Лайв ивенти, но обаче това беше само идея. Uh -huh. Всичко останало трябваше да се случи от нас uh -huh. и да бъде организирано от нас. Uh -huh. Сега ясно ти е, нали, 10 души от 5 различни държави на едно място трябва да работят върху една тема. Да. доста интересна дискусия, да кажем дискусия, да. <laughs> <laughs> А така, че организирахме точно. Ивентите за чужденци, които бяха тук също доброволци. Супер. И това само за 3 месеца, че ще се случи. Да, това беше краткосрочен проект. И, нали? Mm -hmm. Обаче в тази рамка трябваше да организираме всичко. Mm -hmm. Колко ивента, по какъв начин, da. къде, така, колко получите. спикера, каква ще е програма, по какъв начин ще подготвим, по какъв начин ще се рекламираме по начин. Е, реклама, всъщност. Маркетинг в социални мрежи, да. мрежи да. Да, да. точно така. Uh, как ще ги намерим, как ще ги убедим, нали, да, да бъдат спикери, uh, част от, да. от събитието. Да. И обаче от, от другата страна, нали, имаш една табула Раза и mm -hmm. трябва да я попълниш. Mm -hmm. И това беше едно предизвикателство, със сигурност. Не само за мен лично, mm -hmm. ама mm -hmm. за всички. Защото това от друга страна беше тимворк, нали? Yeah. А, работа на екип. И накрая смятам, че станахме екип през, през okay. това време, въпреки всички проблеми и е, малко... е винаги, това винаги, има, нали? Да, е аргументално. Пък казаме, различни хора, с различен опит mm -hmm. от различни държави, работят върху една тема. да. най важно че си взел нещо, в смисъл, че си. Много както, неща. Както един човек който обича да казва, взели си нещо. Да, взех да, много неща. да. И окей, като приключиха тези три месеца, ти се връщаш обратно в Сърбия? Точно така. Връщам се. Нали, проект приключва. Добре, това беше супер. Един нов опит. и продължавам живота. Нали? какво правиш, като се върнеш? Не, не ли детириста някакво празно, защото yeah. изведнъж... Точно така. <рък> нали, приключиш си нещо, живот ти бил изпълнен през някакъв период и след това се върши някаква реалността, която може би не е най-хубава. <рък> <рък> <So, рък> защото вече си пак свикнал през това време да правиш нещо друго, научиш си нещо ново. <рък> да, да. Разбра си, че можеш още повече и повече да правиш, <рък> да си изграждаш. И просто си нали, мотивиран повече да не спираш, ама да продължаваш да действаш. Че през останалото време аз продължих пак да си търся <laughs> новите super, възможности. Super. Защото ли, ако ти не си съм инициативен и не търсиш нещо, което можеш да правиш, то никой и друг да няма ти да вратата, ти да. отвори вратата и да го прави вместо теб. И така, пак си продължи по същия начин. Разбрах, че имам нова възможност по същия проект, а проекта нали, ми хареса вече. Вече знаш, запознах да. точно така, и запознах нали, голяма част от възможностите и си казах добре, ай е сега да намеря продължение на това нещо, нали? Айде пак, но на по различен начин, да е по-силно и всъщност единствено, което остава, остава а това беше дългосрочен проект, по същата програма, също и вие си или ти а, да, и започнах пак да препращам нещата. Но не ми хрумна, всъщност, че може би същата организация ще има и дългосрочен проект. А, що? Ми е защо, нали? Видя, видя ги запознах и запозна ги. Това са знаеш. месеца, не знам. Това Край, Научихме каквото <laughs> трябва и до там. Обаче не. Те са сериозни. <laughs> Смятай. <laughs> Много сериозни, да. И те разбираха, продължиха да си пишат mm -hmm. проекти. А аз, защото нищо не намерих през някакво време, <laughs> някакъв период, си реших да се разходя до тук да ги видя пак, да им занеса. Да, малко да се разхождаме, нали? Да. Защо да не? Да <laughs> <laughs> занеса хубава някаква храна, вкусна, да ги видя и така. Prava. И точно това и направих. Защото пак, когато бяхме тогава на краткосрочен проект, имаше още колеги доброволци, които бяха на дългосрочен. Вече, uh -huh. че ние се запознахме. Наистина не знам как на ти е хрумно, И те останаха тук и на дългосрочен проект. Нали? Не, не е, то може би подсъзнателно ми е хрумно, <laughs> и заради това нали, аз се върнал, но то ми е останало в главата, че добре, ти можеш пак да da, продължиш я... с дългосрочен да <laughs> проект. Нали? <laughs> и посетих ги, нали, заговорихме се, разказахме си кой какво прави, какви са планове и аз им казах, изненади ги мисля, че ако помня добре, че аз пак искам да си продължа с доброволчество, поне още е някакъв период. И те също казаха, а, много хубаво. Защо? Ами защото ние имаме план да пак пишем един дългосрочен проект и пак търсим човек от Сърбия. Супер. Просто супер. Тук си разменихме информация за какъв проект става дума, какво, колко е дълго и така нататък. И аз им просто казах, че ми харесва. И ако случайно имате пак същия интерес, и ако съм бил добро, добър доброволец, нали, първ път. Бих искал точно така. Е сега. И пари под маса не са работили. Тук няма пари, това е, че ще има пари под доброволно, защото сме безценни. Затова не мога ни плата. И балкански неща тук не работят, е нали? Това е пак европейския проект. <laughs> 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 и аз пак, нали, пратих. Mm -hmm. Апликация. Те ме избраха, защото им проект беше потвърден. И аз реших просто да си дойде. Те аз съм наредили. Обаче дългосрочно. Колко време? Една година вече. Втори път една година. А вече всичко познаваш. Друго. е. Вече си домакин. Добре дошли. Точно така. А пак ли беше с организиране на ивенти или беше по-различното път работа? Това е друго нещо, което на мен лично ми харесва, защото тематика, тема беше... Добре. Да, да, това е. Това е думата. Беше, ай да не кажа, съща, ама подобна. Почти също. Организиран mm -hmm. на ивенти, обаче по-голям проект, с повече ивента. Това не е Форум Ключ? Ами, мисля, че би могло в бъдеще да бъде нали, един ивент, който ще е при-ивент на Форум Ключ. Да. Защото, yeah. когато ни разказаха за проект, нали, запознахме се допълнително с Форум Ключ, защото ние го знахме нали, от предишния проект и краткосрочно през той тук но то сега се запознахме с повече детайли и видяхме всъщност какви възможности са пред нас не само ние да направим нещо подобно, ама да научим много неща, които са свързани с една организация за ивент, ама не само за ивент, за работа и за живот, общо мога да го кажа. Супер. Мина една година, беше много доволен, предполагам. Бях много доволен. Имаше ли обучение? Имаше ли обучението европейски, с интересно ми е? Да, как да. бях? Ами, добри. Какво правим що? в момента? Защо нямаме добри? Е, защо е, не са сега с... такива? Защо са онлайн? <laughs> Човек казва, че са добри. Аз не мога да кажа същото. Е, сега ще чуеш защо са били добри. О, искам да знам. Да. Що, щом ти, <laughs> нали? Аз в момента да съм в обучение. Ти е онлайн ги правиш? Ясно. Yes. Тогава няма как да го разбереш, <gul> да, но, да, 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 но да поне ще да. ти стои в главата <gul> над като мисълта. Ами бяха много добри, защото имахме нали, от Европейски съюз, организирано, на два ивента, всъщност двата тренинга, а, началото da. на самия проект и посредата. Началото нали, да се запознам, да представим какво ще правим, какви са ни идеи и така нататък. И посредата вече да, Съберем някакви импресии, какво е направено и... Нетворкинг, предполагам, е станал, също Точно така. Плюс това е едно хубаво, което, съжаление на теб, ти липсва най-за сигурност. Да. Бяхме на едно място една седмица, заедно с всички останали доброволци в цялата България, които са били събрани и нали, са дошли тук от mm -hmm. цялата Европа. А това е яко. И това беше много яко. Наистина. <laughs> много контакти, хора, които работят върху различни проекти. А живеят в различни градове в България. Които можем и да се посещават помежду си, да се разхождаме, да си обменяме. Дайте хора с уришни държави, не само българи, чужденци. Така че да, благодаря. Ето един човек благодаря, аз моля опитаме пак. Благодаря. Аз ти подкрепя. Плюс едно. Да. Дадете възможност пак за такива неща. Uh, но да, това наистина такива обучения mm -hmm. бяха много яки. Супер. Защото бяха формални, ама неформални. Да, нали? Имаш част, която е формална и после вечерта или когато нали, приключите за занятите или там обучението вече може да се социализира. Да. Е. Толкова. <laughs> и то офлайн. <laughs> и то офлайн, <laughs> което е доста добре. <laughs> uh, и окей, okay, и след тази една година... Какво стана с теб? Смисъл приключи проекта. Mm -hmm. Защо не кандидат за следващото, Защото аз знам, че имаш два, само два пъти си бил доброволен. Тук спойвам малко само mm -hmm. два пъти си бил. Защо не кандидат за трети път? Еми това вече и тогава нямаше възможност през този ah. проект. <laughs> <laughs> Защото нали, самата програма EVS uh, mm -hmm. беше така организирана, че имаш възможност, нали всеки един младеж между 18 и 30 години има възможност един, веднъж да отива на краткосрочен и вие и веднъж да отива на дългосрочен. Е и това, що никой МС. не ми го казва на те обучение. Еми ти, <laughs> ако си веднага на дългосрочен, може би това беше причина. <laughs> Супер, аз, боже. аз имах е щастие, че първо нали, пристигнах на краткосрочен <laughs> да, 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 и след това <laughs> разбрах, а щом си първо на краткосрочен, може да отиваш и <laughs> на дългосрочен. И <laughs> това е много тъпо. Аз мисля, че можеш да си доброволец по Както и да е. Еми ти можеш да си доброволец Постоянно. В живота. Не е, да. Ама не в е такива да, проекти и да, да. програми. В момента, да. между другото, занимаваш се с някакви доброволчески такива неща в живота, както ти така. Ами, доброволно съм тук при теб. А, мъка, мъка. И те Та, мъка. Благодаря за подказването. Да. Утвърди да с... <laughs> Така че, да, със смисъл не по такъв начин, защото, нали, вече Няма. живот други задължения, да. нали, години и... Животни занимавки, <laughs> така мога <можу> да го кажа, <laughs> колкото да звучи смешно, а просто не позволяват, защото, нали, след за всичко това имаше по-малко свободно време. Със Но да, там, където мога да помогна да подкрепя такива някакви дейности. Много благодаря, че тук, за наистина. Благодаря. Моля. <laughs> много. И за финал, е така, за последно. Добре. А, трябва да си намеря въпрос, само си го измисля и ще ти кажа. Добре. Какво би казал на някой, не знаеш ли какво, а, да махаме въпроса, какво си взе, защото не ни интересува, вече разбрахме какво сме си взели. Мотив... Би ли мотивирал някой младеж и как ще мотивира, също знаеш как ще мотивираш някой младеж да стане доброволец, защото си учи психология. Това ще още няколко трика в ръкава с тези Така че. Mm -hmm, как, как мотив... ето, ето го младежа, не Това е камера, но пресиш, че е младеж. Как би го мотивирал да, да, да му кажеш, окей, стани доброволец, готино и ще получиш много от това? Мислам. Добре. Добре, си осмисли въпроса. На края, <laughs> да. Но, скако, <laughs> доста бързо време. е. формулирахме го някакси. Да. <laughs> да. Подготвени сме, разбира се. Така. Ами, всеки трябва да знае, че нещата в живота зависят единствено от теб, като номер едно. Ти трябва да си човек, който ще покаже инициатива, който ще покаже желание да промени нещата в живота си, да се изгради, да научи нещо ново, а, да се подобри, ли, да запозна новата култура, а, нов тип работа, да си открие възможностите, да открие интересите си, а, за да печели нещата в живота. Защото ако си пасивен, и чакаш нещата да дойдат при теб, няма да се случи. А ако чакаш веднага да станеш нещо в живота, няма пак така да се случи от нищо. Обаче, работейки всеки ден върху себе си, нещата ще се случват. Да. Защото, нали, never forget the importance of small steps. И това е много точно. Защото времето минава, а ако е използвано на правилен начин, дори да не си личи на всеки ден, че... Няма значение. Да. С различни неща, с много малки неща, да. край, край. един ден нещата, които искаш и ги очакваш, ще се получат. Okay. Така че действайте. Наистина. Не спирайте. И нещата ще се получат. Okay. Това е много хубаво. Това е позитивно. може да приключим, ако искаш. Ми да. Имаш ли какво да кажеш още нещо? нещо... Да ами... поздравиш някой, да добидиш да някой? А, да, okay, е, сега давай. да поди да убида не иска, да, защото нали Да, да и, плюс, плюс да завършим на положителна стъка. Стъка. Нека нека поздравим да поздравим някой. Ами, ето, нещо още допълнително, което мога да кажа, което не споменах, че живейки в някаква друга държава, запознавайки се с други хора учи нов език, Руто... а комуникацията горе е много е важна. Бъде. Еми да, ето мога да кажа, че този развален български, който комуникирам сега, a, добре, мой <laughs> тогава доброволческо развален български, А е a, ep, един нов език, който научих през това време, с който занимавах и се занимавах проект. Да, дори още един нов език. Така че като ви казах, всеки ден е нещо, което, нали, човек работи, няма как да не му се върне за добро и за, и за полезно. Така че искам да благодаря на теб, за покана тук и се надявам, че ще мотивирам поне един човек, млад човек, да направи нещо положително в живота си, за себе си. А искам да благодаря за на форум Ключ като ивент и всичко, което научих от тях, нали, на техните организатори. И искам да благодаря на Фундация 42, която всъщност ми е дала тази възможност а, да бъда Участник в един такъв проект, и да им благодаря за всичко, което сме научили. Защото голяма част от нещата, които научих по време на проекта, ми помогнаха. А, и за работа, и за бъдещо кариерно развитие. А то е има добра работа. Да, имам добра работа и доста съм доволен. А, така че, да, искам да ви им благодаря за това нещо, защото всъщност. Не се Този IVS и тази за служба ми промени живота изцяло. Супер. Аз бях Владимир Станков, това беше Дани. Може на ти, нали? Да, да сега си говорим на ти, така че сега... Та. <laughs> и ние бяхме канал 4. Сме. Ще сме. Кът. <laughs>